Първо, аз съм много обиден и огорчен от това, което направи Димитър Димитров. Причините са и лични, защото в крайна сметка в тези 5 месеца или 6 месеца аз съм се срещал няколко пъти с него. И дори последната среща, която имахме, той ми дойде на срещата и на следващия ден отиде и даде пресконференция, която така засегна доста теми, които по някакъв начин той е бил в течение на нещата. Не случайно аз съм го канил няколко пъти, особено през сезона, примерно да стане треньор. Октомври месец му предложих да Левски да плати апартамент, който той да живее, да бъде съпричастен и да гледа процеса, примерно, който отбора извършва, да работим по всички въпроси, примерно, които са, така и така това не се случи. И смятам, че е некоректно и така грозно това, което той направи при тази пресконференция, но нямаше да му отговоря, но крайна сметка съм спортен директор на Левски и той атакува в този един час, който даде пресконференция и цялата кулаше мен, така че аз съм дължен да му отговоря. Пак казвам, не съм със лоши чувства. Крайна сметка, щом Херо не е станал тренер, че така и трябва да бъде. Друга тема, по която ви атакува, е селекцията. Как ще коментирате тази тема? В смисъл, какво точно? Че той би трябвало да направи селекцията, пък вие вече сте бил готов с селекцията. Да. Не, сте го уведомили. Едва ли не предвършен, как сте го поставили? Първото нещо, което е Херо, в октомври месец замина на разноски на Левски в Холандия, за да гледа футболисти. След като завърна Херо от Холандия, не е представил абсолютно никакъв списък с играчи, които аз да влизам в преговори прямо с тях. Крайна сметка той трябва да разбере, че той е треньор в отбора и той не може да преговаря с играчите, ако след като дава списък на играчите, преговаря спортния директор. Явно се объркал прямо нещо и се мисли по някакъв друг начин, че ще му бъде позицията в клуба. Това е, което имам да кажа за него. Не смятам, че трябва да влиза много в полемики и да това ще бъде последния разговор, който ще си говоря прямо с вас за Димитър Димитров. Смятам, че когато човек има достоинство и апела на собственика беше да запази достоинство на Димитър Димитров, аз ще го направя. Смятам, че достоинството му е много под съмнение. Малко странно, че той каза, че през медиите едва ли не е научавал какви така планове имате вие. Не се ли виждахте? Нямахте ли комуникации помежду ви през тези месеци? Най-малкото аз съм бил 3 пъти в Бургас, за да се срещам с него. Отделно сме имали още няколко срещи, които са били в Пловдив, в Варна. И когато, как да нямаме комуникации, като преди мача във Варна се виждахме, говорихме и дори и след мача имахме среща в понеделник, която така няма как той да обяснява, че не е в час в процесите, които се случват в клуба, след като Петър Колев, който беше помощник дълго време на него, стана помощник на мен. И през тези 5 месеца той е бил постоянно информиран и знае какво се случва в клуба и всички процеси, които са. Крайна сметка, аз съм спортен директор на Левски и няма защо да обяснявам на Херо какво се случва в клуба. Ако той искаше, щеше да бъде октомври месец на Герена, за да следи всички процеси, които се случват и да се запознае най-вече с качеството на играчите, а не от по телевизията да гледа мачове на Левски и да казва, примерно, кои футболисти трябва да останат и кои да си ходят. Вече ли са думите, че сте му казали, че искате да си тръгнете от клуба? Както гледате, сега съм пред вас. Вярно, сега в Левски са трудни времена, но крайна сметка пред вас съм, работа, труда са. През всичкото това време, през тези 6 месеца съм бил с идеята, че той ще дойде в клуба и трябвало е по някакъв начин да стабилизираме клуба, да той като дойде да има основа, на която да работи и да развива по някакъв начин клуба. Не смятам за нужно да влизам повече в полемика с него. По-скоро изяснявате нещата. Защо на 17-ти не сте пожелали, не сте се видял, доколкото разбрахме, само Тодор Батов се видял? Против. Имах среща с Херо 2:30, в която той дори не ми се обади по телефона да ми каже, че няма да дойде. Разбрах от 4:10 от собственика, че Херо отказал и те са били заедно на среща. Димитър Димитров каза, че не сте му вдигали телефона. Такова нещо няма. Ако това нещо го е казал, значи е голям лъжец. Благодаря. Каза последно само. Само още малко уточнение. За отбора да попитаме. Не е темата само Димитър Димитров. Говори се Стойчо Стоев, че разговарям с няколко треньора, така че примерно ще разберете, когато дойде времето. Когато всички в преговори са финализирани, вие ще разберете кой ще бъде треньор на Левски. Българин или чужденец? И българи, и чужденци има. А с колко човека преговаряте?